И здравейте, потребители на VBOX 7! Аз съм Снагал с ProCraftersBG и това мисля, че е 48 клип. Опа. Тука не ми интересува. Така да, това ще бъде 48 клип. Сега, това е channel update. Какво искам да ви кажа? Значи, загубих, нали, популярността на профила си. И някои думи не мога да ги казвам, де. Знаете, всеки е така. Последния път, когато бях влезъл в профила си, не говоря за 16-11, т.е. днеска, и последния път беше на... как да ви кажа? Последния път беше на 10... не, беше на 28 октомври. До тогава имаше много време минало, нали? От тогава не съм качвал клипове. От 30 потребители профила ми спадна на 3. Едва. Нали, турнира, който се проведе, ето въпросния този турнир с 413 гледания. Има много записи, които той вече, нали, свърши. Той се проведе на 2 ноември, преди няколко седмици. Преди 2 седмици, да. Не съм качил клипа, понеже искам да кажа, че много хора се лигавиха и някакви такива, и няма смисъл да ви качвам някакви клипове, как единия от едната арена влиза другата с диамантени брони и ги избива. Нали? Има ли смисъл? Така. Това е, дето искам да кажа. Второто е, че много хора от вас ми писаха на Skype, искат да снимам някакви клипове на други игри. В смисъл на Самп, на такива работи. На Самп може и да не почна още, защото там играх малко, но спрях. Другите игри ме караха да снимаме на Age of Empires, ето я. Вече съм е записал. League of Legends, PES 2012, на които мога да очаквате вече епизоди от Age of Empires, League of Legends, от лигата, така се нарече. Имам бая епизоди, които не са конвертирани. Искам също да кажа, че имам готов сървър с хамачи. Точно това е номера, че имам готов сървър с хамачи. И искам да ви кажа, че правя нещо като private сървър. В смисъл, не искам да кажете сега, той копира Evil сайт. Не го копирам. Просто когато той и StylePlay направиха техните, и на мен ми дойде една идея. Само че аз си направих спаун и най-различни простоти. И за него мисля да кажа в следващия си клип, който ще се пада 49. Чао! Това беше от мен.